Консервативните сили са на път да спечелят изборите за Европейски парламент, сочи голямо проучване на Евронюс. Европейската народна партия ще затвърди относителното си мнозинство. И все пак, крайно десните и ултраконсервативните сили биха могли да постигнат големи печалби във Франция, Италия, Нидерландия и Румъния, показва изследването на Центъра за социологически проучвания. Либерал-демократите може да се сблъскат с болезнено поражение, докато изходът за лявоцентристите изглежда по-несигурен и варира в зависимост от съответната страна. Партията на германския канцлер Олаф Шолц, например ГСДП, се нарежда на трето място в Федералната република, едно място след крайно дясната альтернатива за Германия. Въпреки вероятният успех на изборите, консервативните партии изглеждат разделени. Много членове на НЕП са или федералисти, или ясно проевропейски настроени. Но това не е така за групите европейски консерватори и реформисти и идентично си демокрация. Дясно плюс крайно дясна коалиция би рискувала разпадане поради различия в защитата на основни принципи или стратегии, като зелена економика, върховенство на закона или обща отбрана.